Как качеството на моторното масло може да повлияе върху DPF филтъра и катализатора? Ако сте от онези ентусиасти, които искат да пазят колата си по-дълго време и не обичат да премахват неща, които инженерите са решили да поставят там, това клипче е точно за вас. Почти всеки ден чувам за някой, чийто DPF филтър се бил запушил и ходил да го премахва софтуерно. Да, обаче махнеш ли DPF един път, нито колата е същата, нито след това пазим околната среда така както би трябвало да я пазим. И кой накрая диша цялата тая гняз? Точно ние. Важно е да помним, че DPF филтъра не е някаква газарска придобивка или просто инженерна измишльотина, която е поставена там на колата просто за да я има. DPF филтър е създаден за да направи дизеловия автомобил по-безопасен за околната среда, която пък е своеобразен наш дом, в който ние живеем. Ако застанем до кола без DPF филтър, почти винаги смърди адски гадно и даже люти на очите. Минахме пред нас, прибирам се към вкъщи и жената вика: абе, това Ауди е без DPF филтър, нали? Даже и тя забеляза гадната миризма и лютивината в очите, която се случва, когато той е премахнат. Ясно е, DPF филтър е добре да си бъде на мястото, но и той дефектира с времето и се налага за купуването на нов такъв. И докато при много коли вече не са толкова скъпи, има при други модели автомобили, където цените все още не звучат никак добре. Как чрез подбор на качествено двигателно масло може да удължим живота на своя DPF филтър? Първо, съдържанието на сулфатната пепел в маслото варира спрямо неговото качество. Моторните масла с високо съдържание на пепел могат да доведат до натрупване на такава в филтъра за твърди частици, което пък от своя страна намалява ефективността му и може да предизвика запушване. В уебсайта на всяка една марка масло би трябвало да може да откриете така наречения TDS или Technical Data Sheet, в който пише какво е нивото на сулфатната пепел в двигателното масло. Масла, които имат 5% или по-нисък процент сулфатна пепел, се смятат за нископепелни такива и се считат за подходящи за колите, оборудвани с DPF. Второ, вискозитета на маслото е супер важен. Изборът на правилен вискозитетен клас 540, 530 и така нататък, както и спазването на спецификацията от производителя, играе ключова роля в това маслото да циркулира с нужния дебит и плътност по маслените магистрали, така че не е само маслото да спазва правилно, но и да мие двигателя от саждите, които се образуват при горивния процес. Нали, маслото не само маже, то трябва да мие и да охлажда в крайна сметка. Също важно е да се обърне внимание, че не всички масла са еднакви. Това до каква степен ще мие двигателя и ще смазва добре, зависи от пакета от присадки, скоби, добавки, които са поставени вътре в маслото и от качеството на химичните елементи и минерали, използвани за направата на тия присадки. Нали, както в магазина има сирене от 10 лева, така има и от 40 лева. Така и при направата на маслата има качествени класове. И това, че някои масла са по-скъпи от други, се дължи именно на себестойността на дадения продукт или на отделните елементи, използвани за направата. Трето, качеството на маслото също оказва влияние върху това колко сажди ще се отделят и какви нагари ще се наслояват вътре в двигателя. Всяко едно масло има така наречените детергентни и диспергиращи свойства. Колкото по-добри такива свойства има то, двигателят ще има по-малко нагари и съответно толкова по-малко парченца от нагарите ще хвърчат към DPF филтъра и респективно той ще се запушва далеч по-бавно. Ние от AutoFix Parts знаете кое е масло и коя марка препоръчваме. И това е така, защото всички пакел продукти са с ниско съдържание на пепел, а миещите свойства са на световно ниво. Който е ползвал от нашите масла, вече знае. Кажете ми, драги приятели, вие имали ли сте проблем с DPF-а някога и как в крайна сметка го решихте? Дали с премахване, дали с подмяна или с пране? С какво масло карахте последно преди да се появи проблемът ви с DPF? Ударете по един коментар.